Добре, приятели, днес ще ви покажа как да си направите в ABV акаунт. Значи, влизате в Google, пишете www.abv.bg, натискате Enter и ще ви се появи ABV почта. Натискате ABV почта и чакате да се зареди страницата. Виждате, след като се зареди страницата, отгоре, отдясно, пише регистрация в ABV. Натискате регистрация в ABV и излиза създаване на ABV профил. Тук на ABV профил пишете някое име. Например, Давид. Проверявате дали е. Значи пише, че е заето. Въвеждате Давид 2345. Пак проверявате, името е свободно. После пишете някаква парола. Например от 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пише, че е слаба, но вие може да добавите, ако искате, по-силна. Повтаряте паролата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тайният въпрос, пишете някакъв въпрос. Нали? Например, какво правите? Какво правите? И тайният отговор, нищо, седим. Ево, нищо, седим. Майл. Значи тук съм писал Давид 2345. Значи може да бъдете Давид 2345 кльомба abv.bg. Името ви, например, значи пишете Семир. Семир, фамилията Аталай, айде. Аталай. Не, Аталай с У. Пола, мъж или жена, избирате вие. Дата на раждане избирате вие, каквато ви дата или някаква друга дата. Аз бирам 14 април 87 година. И тук трябва да въведете кода, който е показан в картинката, но трябва да е правилен, за да може да приеме вашата регистрация. Ево, значи тук пише 62 73 28. И тук искате приемам общите условия на abv.bg и си създавате профил. Ево, тук пише създайте ABV профил. Натискате създайте ABV профил. И ето, регистрацията в ABV завърши успешно. Благодарим ви. И вашата ABV потребителска име е David245. Вашия емайл е david245@abv.bg. Почтенската ви кутия е размер 7 ГБ. Файловият органайзер е с размер 3 ГБ. И тук пише да влезете в почтата си. Влезете в почтата си. И вече е готово. Имате едно писмо, получено от администратора. И пише да бъде дошли, така. Ето. Това е да си направите ABV почта в abv.bg. Дано да съм ви помогнал. Благодаря ви, че ме изслушахте и че видяхте как го правя. Можете и ви да си го направите. Лек ден!